казах ми, район ще се развива. Да. И Русия, ако стане част, нека кажем, приятелска от Романовата империя Румъния, то тя ще стане част от Евразия, която ще е руска. Да. Така че тук е бъдещето. Казахме Букурещ. Колкото и да намали стъпката пред София, пак от 5 сигурно ще стане на 10 милиона. Или поне 9. София на 3. Русия ще стане 450 хиляди. Гоце Дилчев. 27 на 9. Помнете ми думите. И може да зарежете всичко и да ви потърсим прекрасен или прекрасни партньор. Просто спрете да се правите, че не знаете кой направи атентатите, кой как отне имуществото. Спрете се правите, че има нужда от каквото и да е разследване, застанете ясно. Както вчера поне се направихте на луди, че ви интересува кой открадна собствеността на Мария. Застанете ясно. Бъдещата. Тя ако не мине през каналния ред, демек през Йордан, тя няма да стигне, ако ще се спука на тръбата. И го знаете. Не я кривете, защото тя не позволява. Ще я спукате просто и нищо повече. Да си възстановим собствеността. Добре дошли са инвестиции и от юлиите, и от всички. Прекъснете връзките, където до сега само са ви влияли, да насерете тия лайна. Погледнете детето. Вкарнахме му 7 години. Почти унищожихте бащата. Патер, президент, патриси, патрия, демек отечество, парламент и прочие. Устрелите се, извинете се, тръгнете по правилния път. Смирението ще е кратко, там нататък никой не иска. Освен да си помагаме и да правим бизнес заедно, да владеем света за добро. И той нас, а не война.